Време за молитва. Слава на Бога! Нека отворим нашите Библии в книгата на Марк, 1 глава, 23 стих. Там казва: и скоро след това в синагогата им дойде човек с нечист дух, който извика: остави ни, какво общо имаш ти с нас, Исусе Назарянино? Нима си дошъл да ни погубиш? Познавам те кой си, Святият Божий. Но Исус го смъмра, като каза: млъкни, и излез от него. Тогава нечистият дух, като го хвърли в гърчове, изкрещя със силен глас и излезе от него. Слава на Бога! В каквато и ситуация да се намираш, демон е зад нея. Нека се изправим. Това е часът на вашето освобождение. В каквато и ситуация да се намираш, нечист дух е причината. Сега, какъвто и да е дух, който не е от Бог, почни да го разчупваш в името на Исус Христос. Какъвто и да е дух, който не е от Бог, започни да го разчупваш в всемогъщото име на Исус Христос. Отвори устата си и започни да го разчупваш. Разчупи го, разчупи го, разчупи го, разчупи го в всемогъщото име на Исус Христос. Какъвто и да е дух, който не е от Бог, започни да го разчупваш в всемогъщото име на Исус Христос. Разчупи го, разчупи го, разчупи го. Отвори устата си, отвори устата си. Какъвто и да е дух, който не е от Бог, започнете да го разчупвате в всемогъщото име на Исус Христос. Всяка демонична дейност, заповядвам ти вън в всемогъщото име на Исус Христос. Всяка демонична дейност, заповядвам ти вън. Излез вън, вън, вън от това тяло, вън, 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 във всемогъщото име на Исус Христос, във всемогъщото име на Исус Христос, излез вън, във всемогъщото име на Исус Христос, вън, във всемогъщото име на Исус Христос, излез вън, във всемогъщото име на Исус Христос. Този демон, този нечист дух, който измъчва живота ти, къде си? Излез вън! Излез вън! Във всемогъщото име на Исус Христос! Излез вън! Вън! Във всемогъщото име на Исус Христос! Отвори устата си, отвори устата си! Във всемогъщото име на Исус Христос! Във всемогъщото име на Исус Христос! Във всемогъщото име на Исус Христос! Излез вън! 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 Вън от това тяло! Вън от това тяло! Това тяло не е твой храм! Това тяло не е твой храм. Където и да се намираш, излез вън! Вън! Вън във всемогъщото име на Исус Христос! Вън във всемогъщото име на Исус Христос! Къде си, къде си, къде си, къде си? Ти демоне, ти нечист дух! Където и да си, заповядвам ти да излезеш вън! Излез вън! Вън във всемогъщото име на Исус Христос! Във всемогъщото име на Исус Христос! Във всемогъщото име на Исус Христос! Къде си? Къде си? Точно сега, в името на Исус Христос, в всемогъщото име на Исус Христос, излез вън! Излез вън! Излез вън! В всемогъщото име на Исус Христос! Където и да се намираш, където и да се намираш, ти не можеш да се скриеш. Ти не можеш да се скриеш от Божието присъствие. Не можеш да се скриеш. Ти нечист дух, ти демон, ти Велзевул. Къде си? Къде си? Къде си? Къде си? Ти змия! Излез вън! Вън във всемогъщото име на Исус Христос! Във всемогъщото име на Исус Христос! Изхвърли я навън! Тази болест, това заболяване във вашите клетки, във вашата течност, във вашата кръв. Където и да се намира тази болест, където и да се намира това заболяване, бъди измит с кръвта на Исус. Изхвърли я навън! Вън в кръвта на Исус Христос! Изхвърли я вън във всемогъщото име на Исус Христос! Излез вън! Вън, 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 вън във всемогъщото име на Исус Христос. Във всемогъщото име на Исус Христос. Излез вън! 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 Във всемогъщото име на Исус Христос се молим. Във всемогъщото име на Исус Христос се молим. Халелуя! Да, Бог го направи. Нека някой да каже: Бог го направи. Бог го направи. Днес вие сте свободни.
Днес вие сте освободени. Днес вие сте обявени за свободни. Започнете да изповядвате точно сега. Кои сте вие в Исус Христос? Кажете, аз съм изцелен. Аз съм изцелен. Исус Христос е мой изцелител. Кажете, аз съм освободен. Исус Христос е мой освободител. Кажете, аз съм спасен. Исус Христос е мой спасител. Поражение и недостатъчност са неща от миналото. Поражение и недостатъчност са неща от миналото. Не съм вече осъден. Не съм вече осъден. Аз съм оправдан. Аз съм оправдан. Аз съм ново създание. Аз съм ново създание. Във всемогъщото име на Исус Христос. Във всемогъщото име на Исус Христос. Халелуя! Тези от вас, които не са приели Исус Христос за свой личен Господ и Спасител, сега е моментът. Отворете устите си и повторете след мен. Господи Исусе, нуждая се от Теб. Аз съм грешник. Ела в сърцето ми. Ела в сърцето ми. Измий ме с скъпоценната Ти кръв. Измий ме с скъпоценната Ти кръв. Спаси душата ми днес. Мой Спасител. Мой Изкупител. Мой Утешител. Мой Изцелител. Благодаря Ти за моето спасение. Благодаря Ти за моето спасение. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Господи. Слава на Господ. Сега, това е един нов живот, който получихте. Всички, които присъствахте тук днес, моля се Всемогъщият Бог да ви даде благодатта, да запазите всичките благословения и спасение, които получихте днес в името на Исус. Зрители по целият свят, сега се моля за вас. Господ да ви предостави желанието на сърцето ви в името на Исус Христос. В всемогъщото име на Исус Христос се молим. Сега се молим за народът на Америка. Народът на Америка и нейните лидери. Сега се моля, Господ Исус да ви даде мъдрост и водителство, как да управлявате нацията си. В името на Исус Христос. В всемогъщото име на Исус Христос. Моля се за всички църкви и Божии служители в тази нация Америка. Моля се Господ Исус да ви помаже многократно. В всемогъщото име на Исус Христос. В всемогъщото име на Исус Христос. Да, бих искал да благодаря на църквата Добри новини, Гладно поколение и други служения, които осъществиха това събитие. Благодаря ви в името на Господ. Пригответе се за благословението. Спасение, всичките Божии благословения, Неговата милост и Неговата благодат. Неговото Слово да пребъдва във вас и вие да пребъдвате в Него. В името на Исус. Исус е Господ. Исус е Господ. Исус е Господ. В името на Исус. Благодаря Ти, Господи. Помнете, доброто не е достатъчно. Най-доброто идва. Халелуя! Нямам търпение да се върна за още едно съживление в Америка. Благодаря Ти, Исусе! Благодаря Ти, Господи!